На продължилото повече от 2 часа заседание бяха дискутирани отделенията на болницата в Шумен, за които в националната здравна карта са предвидени по-малко легла или по-ниски нива на компетентност. Директорът на регионалната здравна инспекция, доктор Пепа Калуянова, разясни, че спрямо старата здравна карта от 2015 година за Шуменска област в новата са предвидени 28 легла по-малко, въпреки първоначално поисканите 1185 легла. При изготвянето на предложенията за областната здравна карта, не изхождали от методиката, като основната цел е била да се запазят съществуващите дейности в специализираната извънболнична помощ, първичната извънболнична помощ и болничната помощ. Новите предложения касаят отделенията по неврология, уши-нос-гърло, неонатология, пулмология, фтизиатрия, очно и инфекциозно отделение. Достатъчни са леглата, както доктор Калуянова отбеляза, като брой, но са недостатъчни по нива на компетентност и по второ ниво на компетентност. Отделението по неонатология към МБАЛ Шумен има междуобластни функции и обслужва и многопрофилната болница за активно лечение в Разград. Участниците в заседанието предложиха увеличение както на леглата, така и на нивата на компетентност за отделенията. В дискусията участваха и народните представители доктор Румен Генов, доктор Нигяр Джафер и Иван Иванов. Те изразиха готовност да защитават предложенията на областната комисия за промени в националната здравна карта. Крайният срок, за който документът е поставен на обществено обсъждане, е 25 май.